здравейте, аз съм Стефан, вие сте с Контрабанда ТВ. Септември месец дойде, лятото вече свърши и си на есента, стана време за Даско. Затова днес ще ви представим три неща, без които според нас не може да отидете на училище. Както казахме вече, морския сезон е към края си, време да сменим джапанките с кецове. Затова ви представяме едно от най-интересните предложения за този сезон. Новата Марана E-Lite, за разлика от предшественика си. Тя е с STI Evolution подметка, което я прави по-лека и по-здрава. Също така е с протекция в областта на глезените, подсилена е в олизоната. Има ластик на езика, който държи кръкът ви стегнат докато спортувате. Марана E-Lite може да намерите в нашите магазини в три различни цвята, като белият е моделът на Ryan Shaker. Второто нещо, без което със сигурност не може да отидете на училище, е яка и удобна раница. Нашето предложение е от Vans. Тя се казва Authentic. Якото при нея е, че съчетава полезното с приятното. Освен за училище, може да я ползвате и на трипчета. Също така и да си носите скейта и на парка. Много е практична. Има много удобни страпове, които принципно са скрити. Когато ви потрябва да закачите дъската, се ваят доста бързо и така може да носите скейта си навсякъде с вас. През рамките и гърбът на раницата имат вентилация и много лесно се проветряват, което е много яко, защото в по-топлото време не се потите толкова много. От едната страна има джобче за вода, ако имате нужните години и за биричка, а в задния джоб има специално отделение за вашия 15-инчов лаптоп. Последното ми предложение за днес, и което смятаме, че ще направи часовете и по физика и биология малко по-забавни, а както и самото ви ежедневие, са тапички от Skull Candy. Моделът се казва Fix. Те имат така наречената от Skull Candy Fix Technology, благодарение на която слушалките ви стоят максимално добре закрепени за ушите и така не падат, което всички знаем, че е мега дразнещо. Имат супер чист звук, имат вграден микрофон, така че може да си го ползвате и като hands-free. Също така имат и remote control, с който може да увеличавате, намалявате и сменяте песни, когато ви е удобно. В комплекта също така има и кешче, в което може да си ги прибирате и да си ги носите, така че да не ви се повреждат, когато не ги ползвате. Това бяха предложенията от нас по случай 15 септември. За тези от вас, които започват училище, успешна учебна година. За тези, които вече са завършили, весело до изкарване на лятото. Цените на тези моделчета може да намерите на нашия уебсайт. Това беше всичко от нас и до скоро виждане!